You better be ready. It's coming for you. The fire is burning. And when this is through, здравейте отново, вие сте с каналът OutcastBG и най-сетне SurvivorBG започна. Време е да разгледаме първия епизод, да споделя моето мнение, да видим какво се случи, защото е страшно много. Имаме наистина много теми да минем и ще ви кажа какво е моето мнение, какви са моите първи впечатления като цяло. Но преди това ще ви помоля да се абонирате към канала, да коментирате това видео, да го харесате, да дадете обратна връзка, за да знам какво ви харесва, какво не ви харесва, какво искате. Наистина в предните видеа разгледах много интересни коментари и предложения, за което ви благодаря. Преди да започнем, искам да обобщя моето мнение за този сезон, това, което видях за сега, първия епизод. На първо място, като времетраене, 2 часа с реклами и така нататък. Като цяло ми хареса бързината на случващото се, ми хареса. Доста неща се случват, доста време е. Харесва ми също така, че не е прекалено бавно да се случват нещата. Както видяхме, днес имаше игра в началото за провизиите, след това имаше игра за имунитет, след това имаше и изгонване на играч. Точно това искам да видя. Искам да видя точно така по-бърза игра, по-интересна игра, с неща, които в крайна сметка не ни отекчават. Така, добре. Зато тук добре, хареса ми също така визуалната част. Малко по-различен е едита и начина на заснемане от американски, от това, което сме свикнали. Но ми харесва. Харесва ми, че е уникално. Но има няколко неща, които не ми харесаха и вие ще ги чуете в течение на това, което ще говорим на този клип. Сега, в началото започна водещия Владо Кармазов с Островът на изкуплението. В този сезон ще има Остров на изкуплението. Това е изключително важно, това е изключително интересно. Интересното е, че го обяви пред всички, така че всички знаят тази част, така че няма скрито покрито. Играчите могат да си правят стратегия базирано на тази информация, която имат. И за мен това ще направи сезона още по-интересен, защото потенциално може да има състезатели, които отпадат рано, но физически успяват да достигнат и да елиминират повече хора. Какво означава на практика Островът на изкуплението? Всеки излезна, отива на този остров, отива да оцелява сам, без нищо, без храна, без подслон, каквото той успее да направи. И когато втори човек бива елиминиран, този човек също се присъединява към него и те имат дуел, като който отпадне, отпада от играта, който победи, продължава, докато водещия и сценаристите не решат, че е време този човек да се включи в играта и потенциално може да има отново втори път остров, чрез който да има спасени хора. Също така, в началото водещият обясни за амулета на спасението. Това е нещо много интересно, че на практика врагът може да се окаже спасител на някой. Все още предстои да видим какво е точно това. Най-вероятно, когато някой от едното племе намери амулета на спасението, ще може да го даде на някой от другото племе, което прави играта супер интересна, защото те на практика, играчите, могат да си взаимодействат още на този етап на играта, още преди да са се обединили, така че играта става още по-динамична и важна да се играе в началото, да се играе не само с твоето племе, но и с другото племе. Сиреч, ти да имаш в крайна сметка добри отношения не само с твоето племе, но и с другото. Така, както казаха, на втори ден ще има един изгонен, това се случи. Представиха ни племената, така, имената им са Ифугао и Бунток. Ифугао е зеленото племе, Бонток е оранжевото или червеното. Така че много интересно, още в началото виждаме. Както забелязахте, в началото на кораба разделиха ги по случайен принцип, което е много интересно, така че как ще се паднат играчите, после ще изкоментирам нещо по-интересно.
Играта започна, както обикновено сме виждали в американския Survivor. Участниците скачат от лодката или от кораба, на който се намират, и играят за плячка и, много интересно, плячка и кремък. Сиреч, много голяма награда. Обикновено в Survivor не им дават кремък преди първата игра за имунитет или когато едното племе отиде на племенен съвет. Много интересно, сиреч, това обръща играта, защото още от първата минута едно от племената има толкова голямо преимущество да има огън, защото огъня символизира живота в Survivor. Първото нещо, което може да кажем, най-добрите, първите, които достигнаха от двете племена до платформата, бяха Милен и Иванко. Даже Милен скочи и се върна да помага на останалите от неговото племе, които не се справяха с плуването. Това беше Ивана. Видяхме, че Ванко беше на върха на сала и командваше. Като цяло имаха добър синхрон на... Все още ще наричам племената с цветовете им, докато така свикнем всички. Така че на червеното племе имаха много добър синхрон. Те поведаха, доста бързо успяха да си развържат сала, да го натоварят. Като цяло ми хареса, имаха много добра координация и синхрон заедно. Мисля, че това племе има много добър потенциал. Много, как да кажа, балансирани играчи виждаме, много балансирани характери има вътре в това племе, така че на първо четене много така ми харесва начина, по който те действат. Те спечелиха с разлика, развързаха и спечелиха. А интересното беше, че вече след загубата започнаха в зеленото племе първи негативни коментари, самия Пейо, както анализирахме правилно, потенциално конфликт на личност. Сам каза, че той е очаквал загубата и дори нападна Ивана. И тук още в началото на играта видяхме първия конфликт между Ивана и Пейо. Той я обвини, че заради нея на практика са загубили играта, защото тя се е забавила и че тя е виновна за всичко, докато тя още от началото се изказа против Пейо, че не го харесва. Както сте чули в предното ми видео, надявах се по-малко да се акцентира върху личностните конфликти, но все пак до някъде е и нормално, защото тя се забави, това е свързано и с играта, а самия Пейо, както анализирахме правилно, е доста така емоционален, по-конфликтен, по-директен и беше очаквано на практика. Следващото нещо, което ми направи голямо впечатление, но разбирам, сега ще ви обясня защо, водещият обяви, че във всеки от лагерите има скрит идол. Това разбираемо е, в предвид, че за първи път, за първа година в България се въвежда този скрит идол. Така че до някъде е добре да ги запознаят. Дори самите те в по-нататъчния етап разбрахме, че не са сигурни дори те точно какво значи този идол. За съжаление, явно повечето не са огромни фенове на Survivor, не са гледали и не знаят точно каква сила дава този идол, но това ще го кажем по-нататък. Така че водещия ги запозна с този факт, че има скрит идол, за да могат който иска, по какъвто иска начин, да го търси. На първо четене всички го приеха нормално, няма какво повече да кажем. Сега, рано е на този етап да се каже кой от двете племена е лидер, но на първо време излезнаха от червеното племе Ванко, от зеленото племе може би Драго и Пейо, но в последствие ще видим дали е така. Направи ми впечатление, че наистина Милен от зеленото племе се върна да помогне. Драгомир също така не обвини никой. Тези играчи са като че ли малко, доста по-така обрани, не са толкова конфликтни, за разлика от Пейо, разбира се. На първо време Денис, който, както казах, един от моите така фаворити на първо четене, сега ще видим дали е така и по-натам, опитваше се така стратегически да разсъждава, нали, още в началото
Набеляза, че Пейо и Ивана ще са по-конфликтните. Набеляза, че Ани и Мила са се харесали и най-вероятно биха играли играта заедно и биха били коалиция, така да кажем. Така че, според мен, той е доста по-в час спрямо другите на първо четене, разбира се. Все пак това е първи ден, няма как на всички да са влезнали в играта веднага. От тук нататък след това ни пренесаха в Бонток, в Червеното племе, показаха ни Зоран и как всички започват да строят навес, да палят огън, а не толкова да, нали, не толкова да играят играта. Което за мен до някъде е правилно. Още в началото така някои от жените споделиха, че се харесват. Алекс каза, че се чувства спокойно с Кари, харесва и Маги. Като цяло те трите в началото се въртяха заедно. Дори по-нататъка пък видяхме още коалиции. Дали евентуално няма да видим и женска коалиция, това е много интересно, но ще видим по-нататъка. Още в началото в Зеленото племе се видяха двете, как да кажа, разделения или пробойни. От една страна Анелия сподели, че харесва Пейо, Денис пък набелязва Пейо и Иван като най-конфликтни. Видяхме, това бяха първоначалните мнения на играчите и имаше визуално, наистина, реално разцепление. Много интересно нещо, което видяхме. Племената, двете племена на практика са на съседни плажове. Това е нещо ново за българския Survivor. Много интересна така концепция за мен. Потенциал има много голям, тъй като така двете племена могат да се наблюдават, могат да се разучават, могат да получават им повече информация един за друг, могат да наблюдават конкуренците си и да набелязват съюзници или врагове, които да атакуват. А още по-интересното, което много-много ми хареса, е това, че двете племена ще общуват, ще имат един определен ден, на който ще има някакъв вид общение. Най-вероятно ще се праща един човек от всяко племе и те ще могат да комуникират по някакъв начин, като това отваря вратите на толкова-толкова много стратегии потенциални между отделните играчи, между племената, дори на практика може да има коалиции между хора в отделни племена, да искат да изгонат определени хора. За мен има супер много потенциал в това нещо и ако правилно се изиграят картите, някои от играчите могат много да стигнат напред с това нещо. Интересното е, че също така и може това с съседните плажове да действа мотивиращо или демотивиращо на племената, защото примерно когато Бонток запалиха огън, другото племе в крайна сметка чуха как те се радват и това им повлия психически негативно. Когато нямаш огън, когато нямаш подслон, нямаш храна, това ти действа, вярвайте ми. Видяхме и първото пропукване на един от хората. Мила така сподели пред зрителите, че в началото няма доверие на никой, не може да се довери, чувства се объркана, по-самотна, по-емоционална, видяхме я да плаче. Нормално, това е нормално нещо. Все пак попадаш на една нова среда с чисто нови хора и основата на Survivor. Не знаеш на кой да имаш доверие. За мен, освен че е игра на стратегии, Survivor е игра на доверие. Да знаеш на кого можеш да се довериш, да можеш да разчетеш останалите и да играеш по правилния начин с правилните хора, защото зависи много твоята стратегия и с какви хора ти ще я изпълниш. И твоята стратегия трябва да се променя на базата на хората. Видяхме и тук, че Ивайло и Ивана започват да се отделят, започват да си сушукат. Това започна да дразни останалите и за мен малко негативно нещо, което те направиха за мен е грешка. Когато си в Survivor, не се отделяй постоянно с един и същи човек. Говори с различни хора, но само с един човек да се отделяш и да си говориш тайно с него, това е изключително опасно. Хората го виждат и това ги дразни. Получава се параноя и това не е добре за вашата стратегия. Определено, не играйте по този начин. Сега, предстои да видим как биха се върнали те от тази ситуация, но за мен е много опасно това, което се прави и вие видяхте как другите веднага ги локализираха, нарочиха и това
им изигра лоша шега, според мене. Като дори се сподели, че може и да има и любов между тях. Разбира се, аз не мисля така. Но самия факт, че го казват някои от играчите, означава, че нещата не са добре. За мен дори случай няма, но любов в Survivor, това е изключително изключителен таралеж в гащите, който може да си вкарат играчите. Не го правете, дори да се харесате с някой, излезте и нали навънка, имайте взаимоотношения в играта, се играе. Няма място за чувства и такива взаимоотношения. Просто това ще ви изиграе лош шега, защото хората ще ви нарочат. Интересното е, че видяхме, че двете племена получиха бележка за идола. Имаше така подсказка нагоре-надолу. На практика се казваше къде могат да го намерят. Отново помага им се с идола и много интересно, че това се прави всичко публично. Интересно е, защото в американския Survivor ние сме свикнали всичко това да е тайно, всеки да се опитва да издебне другия, докато тук някакси го липсва това нещо, но нормално. Още в началото ми направи добро впечатление Йоана в едно от интервютата си. Тя много точно анализира идола, каква сила дава, колко е важен, как трябва да се скрие, така че за пореден път още един от моите фаворити показва много разумна игра, много правилно анализира ситуацията и си личи, че тя знае как се играе Survivor, виждала е и се надявам, че ще стигне напред. За мен тя е много, много балансиран участник. И тук видяхме, че първият човек, който намира този идол, както видяхте, Кари и Маги търсеха идола в някакви скали, изведнъж дойде Алекс и общо взето, почти на същите места, на които те бяха търсили, тя погледна и го видя. И много интересно, че наистина браво на Алекс, защото въпреки, че Кари и Маги в случая гледаха там, тя беше достатъчно наблюдателна, достатъчно настоятелна да види този идол, да го намери и да го прибере. Сега, те в началото се чудеха дали идол е за племето или е за отделен човек, дали е индивидуален. Личи се тук неопитността на играчите, личи се, че все още нямат опита и не са виждали как се играе този идол, което за мен е малко изненада, но наистина ми направи добро впечатление Алекс, тя забеляза много, много точно и успя да го вземе. Но ето още един съвет, който аз бих ви дал. Ако намерите скрития идол в началото, на никой не казвайте. Може би едно от нещата, които ми направи впечатление е, че Алекс каза, че магия е помогнала да скрият идола. И да, може би това е един от проблемите, че в случая той е много голям и тя няма къде да го скрие. Но в този случай аз ако съм на нея, бих го видял къде или бих го скрил още по-трудно да се намери и бих се върнал с чанта или с някаква по-дебела дреха, на която мога да го скрия този идол, така че да не ме види никой, защото по-нататък в играта видяхте Кари и Маги. Първо отидаха при Боби и Йоана, след това видяхме Маги с Зоран как си говореше и казаха, на практика им казаха за този идол. И ето Карина сподели на Боби и Йоана. На практика тя нали, първо посъветва Алекс да не казват, но тя самата каза, което за нея е сила, в крайна сметка, защото за Боби и за Йоана, ако сте от тяхната гледна точка, вие ще имате доверие на Карина, защото Карина идва и ви казва информация, която е ценна, информация, която гради доверие. И на практика Карина гради доверие по този начин. За мен нейната игра е много силна. В крайна сметка аз казах, че тя може би ще е приятната изненада, но за мен тя е страшно силен играч. Това, което виждам, социално е много добра, физически е много добра. Бих казал на този етап, че е много, много, много голям фаворит. Така че тя сподели и тайната беше излезе наяве. Затова съвет, никога не си издавайте, ако намерите идола, издайте го след като сте сигурни в хората си, в коалицията си и то на малък брой хора, на един максимум, двама, защото много е важно това нещо да се пази в тайна. Виждате по-нататък, те коментираха как могат да извадат този идол, как да накарат Алекс да си го играе, така че да го изхъби, защото този идол дава много сила.
много сила дава, може да те спаси, може да изцяло да преобърне стратегията на тази игра, но предстои да видим Алекс как ще го игра. Много ми е интересно, радвам се, че тя го намери, смятам, че тя е много интелигентен състезател. Това, което наблюдавахме на този епизод, аз съм наистина приятно впечатлен от нея, и от Карина, и от Йоана. Наистина, жените много добро впечатление ми правят, някакси мислят. Има стратегия в тях, има мисъл, има наблюдателност. А от другото племе, интересното е, че те също не знаеха точно какъв е този идол. Те мислеха си, поне така сподели, ако не се лъжа и Вайло, че това е отборен идол, че ще им помогне в, като отбор. Само единствено и Вайло каза, че той мисля, че е индивидуален, което е факт. И само той беше човек в началото, който го търсеше. Какво да кажа? Прави ми впечатление, че зеленото племе, нищо лошо за тях, нали? Просто ми прави впечатление, че са по-неопитни в играта, не знаят точно, примерно, идола и други неща, примерно на няколко пъти се изказаха относно стратегиите, че са против, нали, стратегии, шушукания, а това е на практика част играта, ще го коментираме пак. Поред мен Ивана направи много грешки. Някакси още когато коментираха идола, нали, когато прочетаха тази бележка, тя започна да опонира на другите, да някакси много негативно да се изказва, и това за мен говори за слаба социална стратегия. Аз си мислех, наистина очаквах повече от нея от стратегическа гледна точка. Разбира се, сега всеки си е различен характер, не я виня, просто някакси не се усети като че ли, че ги дразни или не знам. Просто за мен в първите дни трябва да много да притискаш своите негативи, защото всеки от нас носи някакви негативни черти, някои се изнервят по-лесно, други примерно говорят много, трети друго. Просто трябва да опознаеш себе си, да знаеш къде сте тия минуси и да се опитваш да ги потискаш, защото тия неща, особено в началото, дразнат човека, а първоначалното впечатление, особено в Survivor, е много, много важно, защото коментирахме и с други хора, нали, каква информация може да извлечеш от, примерно, първоначалното това, което видяхме от играчите. Ами много, защото Survivor е игра, в която първото впечатление е много важно. И много, много решения в началото, особено, се базират на това първо впечатление. Така че за мен Ивана тръгна много така. Трябваше малко повече да смири нещата, да се впише в колектива. Някои от създателите споделиха, че ги мързи дори да търсят идола, което на мен така ми направи много интересно впечатление. И веднага се сетих за Тони, както знаете, това ми е любимия играч от Survivor America. Пак ще го коментираме, но както съм казвал, този човек вечер спи, когато е на Survivor, по 2 часа. През цялото друго време обикаля джунглата, тича, той е пълен с енергия. За мен това са добрите играчи в Survivor. Хора, които не спят и за секунда, дават всичко от себе си, за да имат дори малко предимство. Идола е огромно предимство. И направим впечатление, че в началото дори както зелените, както никой не търси идола, изведнъж всички тръгнаха да търсят идола. Започнаха да бъдат много хаотични, не строяха в началото, но в последствие, разбира се, си построиха така убежище. Дойде играта за неприкосновеност. На практика идеята там беше бързина и най-вече за запалването на огъня. Искам да ви кажа, че това е много символично нещо, защото ще дам пак съвет на хората, които искат да се върнат в Survivor. Моля ви, подготвяйте се да знаете как се пари огън. Огънят, както казах, символизира вашия живот в играта и много често има точно ето такива игри, примерно за запален огън, и си видя, че хората, които по-умело боравят с паленето на огън, се справят по-добре. Пак ето отново ми направи добро впечатление, нали, ще пропусна частта с развиването на нещата, с физическата част. Бих отличил Карина, като направим впечатление, че много има сила в това момиче. Браво!
Друго, което ми направи впечатление е, че червеното племе много добре се сработват заедно, имат добра стратегия изградена. И това, което е най-важното, видяхме напалянето на огъня Георги и Алекс срещу Денис и Ивайло. И Георги и Алекс просто наистина ги отвяха страхотно. Много добро впечатление ми направиха двамата. Както знаете, те са сред моите фаворити. Страхотно запалиха огъня и много умно използваха дрехи, така че да, нали, да предпазят от вятър, да успеят да го разпалят по-бързо. Имаха правилната стратегия в разпалването и първи си запалиха огъня и на практика това спечели играта. Докато Денис и Вайл някак си бяха по-приприяни, бяха по-конфликтни, така и Вайл дори леко се изнерви за това, че не се случват нещата. Просто имаха и грешна стратегия, според мен, не бяха наредили по правилен начин на цялата конструкция, защото за мен това е също много важно. И червените Бонток спечелиха играта за имунитет. На практика това е много силно. В началото да спечелиш две такива игри, нали, с провизиите и за имунитета, означава висок дух за цялото племе. А в началото всяко малко нещо е от значение. На практика да си в Бонток в момента е нещо прекрасно, хубаво и наистина те все едно не са в Survivor. Имат всичко, от което имат нужда, храна, ще останат цели, имат просто много добра стратегия, сработване и така. Направи ми впечатление, Алекс взе имунитета. За мен този епизод беше доминиран от няколко човека и ако аз трябва да отлича трима човека, примерно, в този епизод, които по най-добрия начин играха, за мен това беше Алекс, въпреки че тя каза за идола си всичко друго, това самия факт, че го намери, нейната игра много добро впечатление ми направи, Карин също, просто много доминантна, много, много разумна игра, дори в разпределението по-нататък ще видим, те си говориха на практика кой къде се позиционира. Карин на практика едва ли не в средата, тя има най-изгодната позиция, всички искат да играят с нея социално, просто много добре. И Йоана за мен също много добро впечатление ми прави, много точен анализ, разбира играта, знае как се играе, просто за мен те трите бяха най-добрите в този епизод. Разбира се, както винаги в Survivor, след като загубиш игра за имунитет и трябва да се явяваш на племенен съвет, започват разцепленията, започват колебанията, започват лагерите. Видяхме Ивайло заедно с Ивана се наговаряха, след това Ивайло се опита да придърпа Анелия. На практика искаха да изгонят Пейо, но нямаше как да им се получи. Забелязах, че повечето хора харесаха Пейо, харесаха играта му и не искат, например, направим впечатление, че Анелия, Милен, така не искаха да играят зад кулисно играта, не искат по някакъв начин да има шушукане зад гърба един на друг и уговаряне. Както знаете, аз не съм съгласен с това нещо, за мен играта се играе и чрез коалиции, и чрез говорене, а най-добрият начин е точно това, говорене очи в очи, лице в лице. За мен така се печелят съюзници. Но явно зеленото племе не мислят така. За мен това е потенциална слабост. Ако не поправят това нещо, с другото племе, което са някакси много по-стратегически насочени, ще ги претопят. Но, разбира се, предстои да видим. Но се надявам, че ще покажат повече стратегия. Денис ми е надеждата, особено в тяхното племе. На практика, Пейо, Драго и Денис се бяха заедно, коментираха, че искат да изгонят най-слабото звено, дори самия Пейо се обяви за Ивайло, но против Ивана. Така, чухме дори някои грозни епитети, което, както знаете, аз не съм фен на това нещо. Аз съм по-скоро за стратегическата игра. Направи ми впечатление Мила отново, така Ивана дойде при нея, попита я, ти знаеш ли нещо, Мила сподели, че нищо, никой не е говорил с нея, си рече, тя е в тъмното и това пак по един или по друг начин я накара да се срине. Тя каза, че за нея играта не е това как, нали, най-хитрия ще победи, а най-заслужилия и че за нея много е ранен етап за коалиция, но честно казано не е така. Ще ви кажа нещо. Играта започва още от
първата секунда, още когато сте всички заедно, трябва да започнеш да оглеждаш, трябва да започнеш да играеш играта. И какво значи това? Коалициите и анализа на другите участници, кои ще са с теб, кои ще са против теб, е много важен случай още от началото. И играта, особено в Survivor Америка, играта е станала изключително бърза. Хората вече нямат време по 3-4 дена да се опознават преди да има коалиция. Хората започват от първата секунда, когато стъпят на плажа, да играят, да си търсят съюзници и да номера. Значи, така го казват. Survivor е играта на номерата. Когато ти имаш мнозинство, ти съхраняваш себе си. И за мен най-добрия и най-заслужилия е този, който успее да надхитри другите, а не този, който използва само мускулите си, защото най-силният мускул за мен е ума. И все пак това е още така нещо ново за българския Survivor, но смятам, че играчите ще започнат да играят все по-умна и стратегическа игра. Бяха така споделили, Мила беше споделила, че вижда в Анелия подкрепа, докато от друга страна някой беше споделил, че жените според него са наивни. Не знам, не мога да кажа дали са наивни, просто те искат да играят играта по един определен начин, който лично за мен не е толкова наивен, но може би е слабост. Особено ако другото племе или други участници се играят играта стратегически. Като цяло в другото племе, в Понток, видяхме добро настроение, те продължиха да строят. Нали, привидно казаха, че няма коалиции, но малко след това видяхме, че хората започват да се отделят, да говорят. Примерно Йоана и Борислава бяха заедно. Много интересно, Йоана сподели така някои стратегически мисли, които тя има, съвети. За мен лично много ми харесва как мисли тя. Личи се, че тя знае какво е Survivor и просто нямам търпение да видя нейната игра. Така видяхме Георги, който казва, че се разбира с Борислава и Йоана, че могат да привлекат доктор и още хора, и Кари на практика е по средата. Интересно, че досега в играта наистина ние не знаем Кари къде стои, с кой точно е, дали е с Алекс, дали е с Йоана и Борислава. Все още е неясно това нещо и е интересно да е така. Докато видяхме Зоран и Маги, говориха, те се оговориха да си пазят гърбовете, че могат да имат доверие. И на практика тогава Маги му каза за идола на Алекс, което на практика вече почти всички от това племе знаят, че идола е в нея, което за мен е потенциално нещо много лошо за нея. Дано да не й провали играта, надявам се, наистина стискам и палци да успее да изиграе идола по интересен начин и да засили позициите си в това племе. Следващото нещо, което видяхме, е разговор между Пейо и Ивайло, който беше много интересен. Личеше си как Пейо е отворен към Ивайло, докато той е по-скоро негативно настроен към него. Както знаем, Ивайло иска да гласува за Пейо, заедно с Ивана. А самия Пейо така доста експресивен, за пореден път я обиди, попита го защо, нали, защо играе с нея, като той може да е с мъжете и да имат много силна игра. Все още не знам какво се върти в главата на Ивайло, защо, нали, играе по точно такъв начин, не знам, защото той на практика се отдели с Ивана срещу всички други. Той го виждаше това нещо, аз ако бях на него, щях да променя стратегията си, щях да съм с мнозинството, защото не е добре така да си правиш още от началото толкова много врагове. На практика цялото племе е срещу теб. И стигаме до кулминацията на епизода, на играта в случая, племенния съвет. Така, интересно беше, че в началото всички от племето споделиха, че те нямат лидер, нямат вожд. Така, водещият ги попита дали това според тях не е лошо. За мен Денис каза нещо много умно. Той каза, опасно е да си лидер, защото ти взимаш решенията и ти си в полезрението, което аз съм съгласен с това нещо. В началото може би по-добре е стратегически да играеш по-спокойна, по-тиха игра, а не толкова да влизаш в конфликти или дори да си лидер. Но малко или много винаги има такива хора. Винаги има един, който е по-скоро лидер, и един, който е по-шумен от другите. В случая това е за мен е Пейо и Ивана. Видяхме този епизод, на практика беше сблъсъка между тях двамата. И
На този племенен съвет щеше да се види кой от двамата ще победи, нали, в този сблъсък и кой от двамата е приобщил повече хора към себе си. За мен и двамата са доста конфликтни и нещо, което не е много препоръчително в Survivor, но видяхме резултата. Всички последваха Пейо, Свен и Вайло, което за мен е много интересно. Явно другите съплеменици го уважават и смятат, че е силен. Аз по-скоро си мислех, че те ще са скептично настроени, но нали, предстои да видим и в бъдещите серии. Нещо много интересно каза Ивана, което не ми направи добро впечатление, е, че тя не вижда лидер, но след като я попитаха, ами защо ти не си лидер, тя отговори, че е жена. За мен може да си жена и може да си лидер, а особено Survivor. Виждали сме толкова доминантни игри от жени на Survivor и наистина едни от най-силните за мен ходове са направени от жени дори в американския Survivor. И за мен това, че си жена, не означава нищо. За мен има потенциал във всеки човек, който иска да играе стратегически, разбира се. Интересно, това, което очаквахме, Пейо и Ивана се скараха. Надявах се да няма, нали, точно такива личностни неща, но все пак първи ден е нормално. Нормално да има хора, които се дразнат един на друг и това да доведе до изгонването на някой. Много интересно нещо каза и самата Ивана, че се е събудила вечер и е видяла, че всички са учили за вода, което е един така много интересен прием в американския Survivor. Много често, когато двама човека отидат или повече хора отидат да си сипват вода край кладенеца, на практика ти знаеш, че те отиват да се наговарят и да правят стратегии. Така че съм склонен да се съгласа с нея. Най-вероятно и така се е случило, въпреки че другите отричат. Въпреки че другите в крайна сметка казват, че са против стратегическата игра и наговарянето, но това няма как да се избегне. На практика ти си близък с един или двама или трима човека и ти влияеш се от тях и обсъждате стратегически играта, което за мен няма абсолютно нищо ненормално в това. Това е точно в правилата. Нещо много интересно, което на мен пък не ми направи добро впечатление също. Драго сподели, че имали да казват една тайна с Пейо. Това е, че те са приятели и в живота, сиреч те се запознали преди играта, нали? За мен това е малко неприятно. Сега не знам от колко време се познават, може да се запознали покрай играта. Ще ми е интересно да разбера, да кажат те. Но за мен не е окей, особено ако се познават от повече време. Някакси играта трябва да остане по-чиста. Ако са се запознали покрай шоуто, окей, нали? Но пак, в крайна сметка, за мен продукцията трябва да изолира хората и те да се виждат за първи път, едва ли не, когато започне играта. Но това е пропуск, може би. Друго нещо. За мен това е много опасно в играта. Ако двама човека, разбирам, че Драго го каза от гледна точка на чест, да бъде честен и така нататък, но ако аз видя двама човека, които кажат, ние се познаваме, просто няма да ги оставя. Няма да ги оставя другите участници особено. Постоянно ще им говоря в ухото, че тия хора са опасни, те са комбина, те ще играят винаги заедно, никога няма да се предадат един друг. По-скоро ще махнат нас, отколкото да се махнат един друг. И това е факт. Всеки стратегически играч в света, нали, на Survivor, независимо къде, ще го направи това нещо. Ако има любовна двойка или ако има такъв тип двойка, които се познават или са свързани с нещо, тези хора са много опасни и трябва да се елиминират. Аз ако бях там, щях да викам с всичка сила, че трябва да ги изгоним, защото те са опасни. Поне един да ги разделим. Единият от тях двамата, нали? Дори не и двамата, защото сега двама силни играчи, може би не е разумно, но един от двамата трябва да бъде махнат и ако другите мислят разумно и стратегически, те наистина ще направят това нещо. Предстои да видим. Аз ако съм, тъй като видяхме гласуването, всички гласуваха за Ивана без Ивайло и самата тя. Ивайло в момента е на дъното. На дъното на това племе, на дъното социално. Видяхме, че преди вота Пейо беше отворен към него, но сега след като е гласувал за него, вероятно според мен ще има още по-голямо разделение. Но Ивайло, ако е разумен, ще използва тази информация, която те дадаха.
и ще ги раздели. За мен има потенциал. Примерно Денис каза, че е имал друг план, но самия факт, че се отцепили, е променил плана. Може би да играе с Денис, може би да играе с някой от другите, въпреки че и Анелия и Милен споделиха, че са против коалиция, искат да играят чиста игра, което за мен това не е мръсна игра. Това не е мръсна игра. За мен това е абсолютно част от играта. И виждате, че ето примерно Ивайло и Ивана играха играта, но ние играха достатъчно потайно, така да кажем. И това им изигра лошо шега. На практика в този племенен съвет нямаше изненада. Това е нормално за дори за американския сарай в началото, като че ли се знае кой излиза, защото аутсайдерите и така по-конфликтните личности излизат наяве. Интересното е, че самата Ивана каза, че иска Пейо на дуел. За мен, ако племето е разумно и отиде пак на съвет, трябва да изгони Пейо или примерно Драго, защото наистина аз казах, те са опасни за мен, но ако те пък си изиграят играта от тяхна гледна точка, това е много силно. Защото ако имаш един човек, който наистина може да му имаш доверие и ти пази гърба, това е много силно. Така че от тяхна гледна точка бих казал браво, че си сформирали тази, нали, двойка и тази група, защото това да имаш доверие на някой в Survivor е много рядко и е много силно и дава много сила наистина. Все пак леко съм така, лек вкус ми остана недобър в устата от зеленото племе. Това, че не искат така повечето от тях да играят играта стратегически, шушукане и така нататък, може би са малко по-разделени. Сега не мога да гадая, но самия факт, че ако някой друг състезател играе с ум и стратегия, ти не играеш с ум и стратегия и разчиташ само на примерно каквото направиш, за мен ти имаш по-малък шанс. Нека да използват главата си и те. Надявам се, че ще започнат така да играят играта малко по-бързо. Харесва ми, честно казано, бързината на шоуто. Харесва ми така как се развива. Пак ще го кажа. За сега трима човека казах кои са те. За мен играят в този епизод най-добре. В червеното племе виждам наистина много потенциал. Виждам не само защото победиха, а като цяло според мен са събрали много, много обрани хора, много разумни хора, които са, за мен могат да изиграят играта много интересно и стратегически. Там има повече опитни хора с Survivor, докато в зеленото племе може би там ще разчитат повече на игри, на чест, на такива неща, но интересно е да видим сблъсъка между двете племена. За мен ми хареса като цяло. Харесаха ми всички участници, въпреки че споделям за някои неща, които не са ми харесали. Това не означава, че имам нещо лично към тях. За мен всеки може да е интересен с неговата стратегия и според мен има много потенциал самите хора да променят стратегията си, да намират идоли. Надявам се, особено зеленото племе да... Ивайло, между другото, потенциално все пак те ни хинтнаха, може да намери идола, да промени така играта, да вземе вота в свои ръце. Ако той намери идола, това ще му даде сила, защото, нали, той не излиза. Той ще може да избере кой да излиза, ще може да избере така коалиция. Предстои да видим. За мен е много интересно. Играта се развива по добър начин. Разбрахме, че в следващия епизод ще има нов изгонен. Харесва ми, много ми харесва. Искам да видя само още повече стратегическа игра от зелените и се надявам да се стиковат малко повече, да се сплутят и да видим на какво са способни, да покажат една интересна игра. Това е с този епизод, това е никак не краткия ми анализ за първия епизод. Знам, че много неща покрихме, предстои да направим анализи и на другите епизоди. Останете с канала OutcastBG, коментирайте, много ви благодаря за подкрепата, виждам наистина подкрепа от много хора, ако ви е интересно, надявам се да успеем да развием, имам много идеи и особено така искам да кажа на някои от участниците, ако гледа това видео, че е добре дошъл след края на сезона да си поговорим за неговата игра, да ни каже някои неща от кухнята. Ще ми е много интересно да говоря с някой от тях, който е отворен, разбира се, за стратегия, за начина по който е играл. И така, ако ви е интересно, абонирайте се пак, коментирайте и останете с следващите бъдещи видеа. До нови срещи!